Ако се притеснявате, че ще обучите хората си и след това те ще напуснат, помислете си, ако останат, но вие не сте ги обучили. Днес ще ви представя нашето направление обучения и специализираните обучения, които предлагаме. Обученията, които предлагаме, провеждаме съвместно с ПИК Нидерландия, авторизиран Международен център за сертификация на IPC. Сертифициращите тренинги подкрепят програмите за кариерно развитие на специалистите. Осигуряват квалифициран персонал, притежаващ знания и умения, внедряващ стандарти и качество в работата, което ви дава така нужното конкурентно предимство на пазара. За да се проведе успешно сертифициращото обучение, е необходимо да бъдат изпълнени три условия. Първото – курсистите да имат предварителни знания по електроника. Второто условие – да се проведе в база с работни места за всеки един от курсистите. На всяко работно място трябва да има микроскоп, станция за запояване и материали, необходими за техническите задачи. Третото условие – всеки курсист да разполага с физическо копие на стандарта, по който ще се работи. Целева група за обученията са всички техници по поддръжката, инженери по процесите, менеджери по качеството, всички отговарящи за надежността на запоените електронни възли. В офертата са включени 4 компонента – обучение, материали, оборудване и сертифициране. В близо 4 дни авторизиран треньор, подготвен за работа в международна мултикултурна среда, ще предаде знания и умения на курсистите, за да преминат безпроблемно през процеса на сертификация. Всеки курсист ще разполага с индивидуален пакет от документи, физически копия на стандартите, както и политики и процедури към тях. В оборудвана лаборатория ще има възможност да изпълни задачите си, а при сертифициране са включени регистрация, първоначална оценка на нивото, последващи тестове и окончателен изпит. Тук е включен и ресертификационен ремайндър, който напомня изтичането на сертификата. Предизвикателството по организацията на едно сертифициращо обучение включва един понякога дълъг, комплексен процес. Ние ще сме до вас, за да направим по-лесно преминаването през него и да го приключим с успех. С удоволствие ще отговорим на всички ваши въпроси, свързани с сертифициращите обучения. Затова не се колебайте да ни потърсите на посочените контакти.